Haydi Kids! Лола и Мила. Въшлив епизод. Като всички деца, които ходят на училище или на детска градина, Лола имаше неканени гости. Въшки! Тези проклети малки паразити. И като всяко дете, Лола смята, че е единствената. Мисли, че... Никой няма да си играе с мен в училище. Всички ще ме наричат Лола. Лола въшлата. Лола, всяко дете рано или късно хваща въшки. И аз съм имала като малка. И Мила ще хване. Но аз си мия зъбите 3 пъти на ден. Къпя се всеки ден и си мия хубаво косата. Не разбирам. Не съм мръсна. Разбира се, че не си. Помисли малко. Ако беше въшка, чиста или мръсна коса щеше да предпочетеш? Чиста. Хайде, стига си плакала. Ще се отървем от тях за миг. Ще видиш. Мисия премахване на въшки успешно завършена. Пациент Лола излекувана сте честито. Здравей, Маша! Искаш ли да дойдеш у нас до вечера и да ядем палачинки с шоколад? Не мога. Не бива да играя с деца с въшки. Завинаги ще ме наричат въшла. Никога няма да изляза от вкъщи. Ще остана тук, докато стана стара побеляла баба с бастун и стана на 200 години. И имам 200 въшки. Знам какво ти е. Кой е това? Здравей, аз съм въшка Сашка. Не ги ли убихме всичките? Изглежда е останала една. Махай се от главата ми, кръвопийце долна! Спри да си тресеш главата. Няма да те ухапя. Загубих апетит. Лола, само ако можеше да я видиш, някак е симпатична. Да, защото не е на твоята глава. Въшки Сашке, защо нямаш апетит? Тъжна съм. Защо си тъжна, след като си се настанила на главата ми? Тежък е животът на въшката. Вярвате или не, въшките са много нещастни създания. Нито могат да летят като пеперуди, нито да скачат като бълхи. Обречена съм да прекарам целия си живот, цели 60 дена, само върху тази глава. Вече изминаха 30 дена и какво видях? Само ако имах крила, щях да взема децата си Гнида, Симонида и Гнида Лолобригида на ръце и щях да отлетя далече, далече, за да видя света. Разбираш ли, Лола? Ето го решението. Ако въшка Сашка имаше крила, щеше да отлети от главата ти. Хайде да й помогнем. Добре, хайде. И без това нямам друга работа. Но къде да намерим крила? Колко е красиво, Лола! Какъв прекрасен син цвят! Си
Сега, по-точно казано, цветът на тялото ми е кралско синьо. Очите ми кехлибарено жълти. Крила полупрозрачни, 2 чифта. Точно това щяхме да те питаме. Би ли ни взел единия си чифт крила? Какво имате предвид? Имаш 2 чифта. Когато имам 2 кексчета, винаги давам едното на Лола. Да, хубава шега. И много интересно как пък щях да спечеля конкурса, господин Насекомо, ако бях останал без един чифт от своите кадифени крила. Какво ще правим сега? Опа, Крик! С удоволствие ще помогна, защо не? Но крилата ми няма да паснат на въшката Сашка. Предните са твърде тежки, а задните твърде големи. Крик! Много съжалявам, много. Попитайте пчелата. Третият път е на късмет. Оставете пчелата на мира, не я питайте нищо. Пчелата няма време да бездейства. Всеки иска нещо от пчелата. Докато няма мед, кого обвиняват? Пчелата, разбира се! Тази мисия е невъзможна. Въшките ще плъзнат в главата ми. Хей! Феликс, това си ти? Обещахте повече да не го правите, нали? Извинявай, не беше нарочно. Така, носи се слух, че ви трябва един чифт крила. Откъде ги взе? Ами дълга история, обаче приятелят ми термитът Мита си смени крилата. Навърши пълнолетие, вече не му трябват, дава ви. Какво? Хайде, чао, връщам се на работа. Ето, помогнахме ти. Въпреки, че заради твоя вид всички в клас ме наричат Лола Въшлата. Кой клас? Първи в 3-та стая? Да? Цялото ми семейство се настани там още преди няколко седмици. Значи не съм единственият преносител. Какво значи това? Това не е важно, заключи Лола. Все пак въшките не са толкова страшни, нали? Те са само малки насекоми, които мечтаят да могат да летят. Обработка Доли Медиа Студио.